Здравейте, казвам се Алин Ахмедов и се включваме директно от Агритехника 25. Представител съм на Агротрон България. Тук искам да ви предложа новото на Аватар 12LC, който има възможност да ви представи и да приложи 4 продукта в едно. Тук в началото имаме оборудван мини дрил, който е с вместимост 400 литра. Следващата ни точка е бункер, който има възможност да прилагане на 3 продукта. Тук наблюдаваме 3 вида рол клинъри, в зависимост от агресивността, която искаме да изпълним. Също така имаме вече най-новото в самото междуредие на Avatar LC, както е на 25, така и имаме междуредие с 20 см. Тук може да наблюдавате разликата между 25 см и 20 см междуредие. Тук искам да вляза малко в детайлите в новата изсяваща секция на Avatar, която е с 20 см междуредие и се казва Narrow Disc, с по-тесни водещи колела. Тук разликите се наблюдават. Машината е оборудвана така за изложението да се вижда и стандартното междуредие, което е 25 см и така да се види и за клиентите, които все още не са го виждали, и междуредието, което е с 20 см.